Госпожо Василева, как се чувствате днеска? Добре, Личи ми! Добре. Какво става, Цурко? Честито на всички да спечелят по още едно ново На всички, които си пуснаха фишове, честито, а? Пазят ключовете и да мислят. Кире, кой избираш? Кире, как е да имаш нова количка? Вижте, сега ще видим. Ама ти знаеш каското колко струва? Ама знаеш ли колко харчи това, бе? Да. Ще сложиш и газова уредба? Задължително? Сега има час. Да. Има час сега за газова уредба. Окей. Метан, бабе, метан. Да. Так, какво става? Так. Взимаме супер, взимаме пак пълта. Митаче, служи ли метанова уредба? Служихме газ и метан. За 3 горива. Да. А водород? По-така. Трепери си, Юка! Съм на 21. 0-0-21 не е добре, това кръщи на ват. литра да иска. Предбрачен договор, Юли! Браво! Юлка, как е, лате? Добре. Мериш ли надолу? Да. Ще го сложим ли в филма Меризмата? Да, ще сложим всичко. 4 ефекти. Как е, бе, Марче? Айде! Година Поло, до година Мерцес. Нали? А накрая на годината може и нещо по-хубаво. Още тази година Мерцес, не е до година. По-хубаво, женце. Кажи нещо за пред хората, вълнуваш ли се? Вълнувам се, още съм усетил тръп да караш, но гледай. Ау! Това е лошо. Злобно, нали? Още в Гърция, като го видяхме колко е злобно и си го пожелахме всички. И който има желание и постоянство, това очаква. Това е. Ето, Танчето му подарява бомбони. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. Не си я трябва да се Forbes magazine. And the queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of everyday Christmas. Give Trappy a wish list. I'd probably pull an Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here lady, have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travis Claus minus the ho-ho. Get it? I'll probably visit where Katrina hit, and damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my own theme music. Every time I